И аз имам зъби, но нормални зъби, по нормален начин и захапвам. Вкарах в National Geographic с продължението в бозайничеството, заедно с 5G мрежата, дали е чиста или не е чиста, заедно с мнението на 5G мрежата, устройство, което държите, понякога убивате себе си с празни приказки, работите една лудница с увеличение чисто 20-30% на заплати. Бонусите са различни, променени на 100% някъде, понякога. И същевременно, понякога е хубаво на тази страна националния стадион Васил Левски да се сложат и човечета, както и малки автомобили. Нещо, което е хубаво, по принцип, допълнителна част, защото всеки елемент, който се добавя, се поддържа, това е за заплати. Това е работа и това е в общините, политика. Бизнесмените също могат да го предложат това нещо, малък среден голям бизнес, че ще бъде добре в Съюза, Българския автомобилен съюз, Държавна агенция Пътна безопасност, Института Пътна безопасност, не само моята организация, която е съвкупност от по-малки, по-големите, всички са големи по-точно. Така съм го оформил, защото са равни. Но, както и останалите, има място естествено, който има желание, трябва да се трудите да пробите балона, който не е балона, образно се изразявам. Километрната вълна, която преминава с различен тип момент, състояние на устройството и на мозъка ви, момент, състояние на имунната ви система, мини торнадота, образно се изразявам, различен тип техника, диаметър, знаете, точката, вентилатор, че е образно казано, е нещо, което може да мине директно през вас и през устройство по средата. Може да не е по средата, но пак да улови това, което гледате, да ви мине през съзнанието ви. Момент състояние и това, което сте гледали много често. Това е отделна тема. Отделна тема, пак повтарям. И от мене това, което искам да кажа, всичко добро. Само едно допълнение. Може естествено да се обешумят шумните автомобили. Има си устройства, които са специално предназначени за автомобили, което е нормално. Това е като хрумване в моя мозък. Нещо, то е измислено предварително, мислили са го естествено, умували са дали е приложимо. Приложимо е, да. От софтуерните им програми е приложимо, защото ще има и разлика. Шума, не шума, бутони, опции, шофьора и продължението.